Момент, само да събереме колегите, че... Добър ден, да не губиме времето. Искам да благодаря на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, на външния министър госпожа Могерини, на комисара по присъединяването Хан и на всички ръководители на Западните Балкани, които дойдоха днес на тази среща. Давам думата на Жан-Клод Юнкер. Заповядай, Жан-Клод. Мерси. Благодаря, Бойко. Очарован съм да бъда тук в София, в скъпата ми България. България е държава, която много обичам. По ясни обективни причини. Знаете, че любовта е нещо, което до някъде също може да бъде обвързано и с националността. Но така или иначе, радвам се, че съм тук в София, един много приветлив град, така както е и известна България и премиера ви с вашата гостоприемност. И така, в момента сме под българско председателство. Първото председателство упражнявано от България и до сега резултатите от българското председателство са много добри. Има неща, които се случват и медиите като че ли малко ги подценяват. Тази нощ, в 3 часа 43 през нощта, се постигна споразумение между парламента, съвета и председателството по съдържанието на директивата за командированите работници. И под българско председателство и благодарение на доброто управление на българското председателство, на усилията на нашите български приятели, постигаме много напредък и по реформата на системата Дъблин. И тук искам също така да кажа, че България ни впечатлява с качеството на работата си. И надявам се, че това няма да изненада гражданите на тази държава. Българите могат да се гордеят с начина, по който техните лидери водят българското председателство. Тук сме с госпожа Могерини, с комисаря Хан и аз. Осъществяваме едно доста тежко пътуване през балканските държави. Видяхме нашите партньори, еднакво важни партньори, те са тук зад мен, но дори да не бяха тук, щях да кажа същото. Искам да им благодаря за сърдечното приемане по време на всеки етап на нашето пътуване в Западните Балкани. И също навсякъде, където бяхме приети от нашите партньори от Западните Балкани. Програмата тази седмица е много тежка, но и много богата, както вече го заявих тази сутрин, и открих нещо много важно по време на това посещение, че Европейския съюз остава силно ангажиран с перспективите, европейските перспективи за нашите западни партньори от Западните Балкани. И също, че ние ще правим всичко възможно, за да работим в тази насока. И виждам същото желание и от страна на партньорите ни. Те имат желание да предприемат реформи, които са необходими за присъединяване към Европейския съюз. Когато започнах мандата си, казах, че нито една държава от Западните Балкани няма да успее да се присъедини към Европейския съюз до края на мандата на тази комисия. Това е ноември 2019. И това като че ли натъжи нашите приятели от региона. И трябваше после да уточня думите си, намеренията си, а именно да ускоря присъединяването,
сближаването на тези наши партньорски отношения, да видим какви ще са статутите на кандидати за едните и кога ще се осъществи присъединяването. Разбира се, това ще стане, ако всички условия са изпълнени, евентуално през 2025. И очевидно, ясно е, че тези, които искат да се присъединят към Европейския съюз, трябва да отговорят на всички критерии, на всички условия за присъединяване. Не, че искам да ги обидя, но мога да кажа, че на този етап нито една от тези държави не отговаря на всички условия, въпреки че има огромен напредък във всички тези партньорски държави в региона. Силно съм впечатлен, но отново наблягам на нуждата да работим заедно и да имаме ефективна борба срещу организираната престъпност, срещу корупцията, която всъщност унищожава обществото. И както казах и на всички мои приятели тук зад мен, че всички страни, които искат да се присъединят към Европейския съюз, трябва да са приключили двустранните териториални конфликти преди да се присъединят. В Европейския съюз следим отблизо тази нестабилност. Ние не искаме такава. Искаме да имаме стабилност, която да се постигне в този процес на преговори за присъединяване. И на всеки един етап от моето пътуване и винаги слушах. В Западните Балкани се говори много за Балканите. Но като цяло в Европейския съюз не се говори чак толкова много с тези Западни Балкани. Нека да не забравяме, че трябва да се опитаме да обхванем комплексността на този регион. Европейският съюз е един голям пазар с много положителни ефекти за икономиката и също ценности, които не биват да изчезнат от нашия обхват. И скоро тук в София ще има среща на върха на държавите от Западните Балкани и Европейския съюз. И разбира се, ще говорим за разширяване, за присъединяване, но според мен това няма да бъде основната тема. Ще трябва да дискутираме проблемите на имиграцията, които ни засягат всички, и също ще трябва да отделим нужното, даже завишено внимание на икономическата ситуация на региона. Така че ще трябва да говорим за свързаността на региона между отделните държави. Ще трябва също да се споразумеем за прилагането на тези 155 принципа, които управляват икономическата интеграция на региона и условностите, по които сме се споразумяли по време на срещата на върха от Триест. И бих желал по време на срещата на върха в София под егидата на Бойко да уточним как точно ще работим, така че този регион, толкова важен за Европа, да подобри своята свързаност. И се връщам в Брюксел, убеден, която всъщност винаги съм бил убеден, но сега още повече, а именно, че мястото на Западните Балкани е в Европейският съюз и съм още по-убеден, защото тези, които ме слушаха, с които говорих, са на същото мнение, а именно присъединяването не е мечта, а нещо, което може да се реализира. И мисля, че трябва да се съсредоточим не толкова върху крайните дати,
а върху същността на самия процес. И съответно, това е задължението на региона, разбира се и на Европейския съюз, да направим всичко възможно, така че максимален брой държави от Западните Балкани да отговорят възможно най-бързо на критериите, но не можем да правим отстъпки по условията за приемане в Европейския съюз, защото това не е нито във ваш интерес, нито в интерес на Европейския съюз и още по-малко пък в интерес на гражданите на Западните Балкани. Благодаря. За Гранда? Чуди? За Гранда? За Западните Балкани? Гранда? Мисля? За Гранда? За Западните Балкани? Да кажем. J'ai là une traduction anglaise, mais je comprends de moins en moins bien l'anglais. Тук чух превод на английски, но все по-лошо разбирам английски. Lors du sommet de Sofia. По време на срещата в София ще трябва, разбира се, да обсъдим и финансирането на подобряването на свързаността в този регион. Много е лесно да се хвалим тук или да хвалим другите. Трябва да бъдем много конкретни. И поради тази причина искам от държавите да могат да вземат максимално бързо, да вземат решенията, които са свързани с перспективата 2027-2030. Стартираме определен брой проекти, които ще бъдат решени по време на срещата на върха в София, но не можем да спрем финансирането на 1 януари 2020 година. Трябва да имаме предвидимост. Това е много важно за страните, за които става дума. Много е важно за частния сектор, който трябва да вземе част в финансирането на всички тези проекти, така че отговорността в крайна сметка е огромна за региона и още по-огромна за Европейския съюз. Благодаря, Жан-Клод. Аз още веднъж искам и да благодаря на колегите, защото с тази си обиколка в някои от държавите за първи път е бил Жан-Клод Юнкер и госпожа Могерини и комисара Хан. Те на практика се убедиха колко отвратителна е свързаността в момента на Балканите. И как е необходимо да отидеш до скандинавските държави, за да дойдеш в съседната си държава. Така че по темата и днеска ми дадоха колегите и своите материали по Адриатко-Юнийската магистрала, която е изключително важна за техния регион, и с някои корекции и искания допълнително по свързаността между всички столици на Балкани. На тази среща и на тези срещи ние представляваме, разбира се, интересите на Румъния и на Гърция, защото всичките тези проекти, за които говориме, са свързани си с нашите други партньори до Унгария, Словакия и така. Разбира се, разчитаме много на помощта на Европейската комисия, на хибридното финансиране, на това, че вече сме готови и сме си поставили амбициозната задача с всички колеги до срещата в май да имаме лот по лот за ЖП линии, магистрали, дигитална инфраструктура, готови части или съответно на какъв етап са проектиране, финансиране, за да можем в срокове да говорим на своите народи, кога дадената отсечка ще стане готова, защото ние в следващите 2-3 години с колегата Вучич можем да кажем София-Белград, София или Белград-Истанбул, Белград-Будапешта ще бъде готова, тъй като ни остават по малки отсечки. Разбира се, изключително важни са и другите магистрали, магистралата на Мира през Косово, Белград и така нататък. Коридор номер 8, 10, 4, да не се повтаряме, защото тези дни много го говорихме. Изключително важно е да продължи работата между специалните ни служби, службите за борба с организираната престъпност, прокуратурите ни, бързата обмяна на информация. Колегата Рама заслужават поздрави в Албания за над 400 кг кокаин задържаха преди няколко дена. Така че всеки един от нас има с какво да се похвали и със своя принос към хората от... Колко? 600. Значи 600 повече са. Но се е добре.
Действително, доволен съм много, че сутринта създадохме условия за двустранни, тристранни срещи между Белград и Прищина, между Черна гора. Оптимист съм, истински се надявам, тъй като и сега отиваме на гръцкия Давос, по покана на гръцкия президент за техния икономически форум и сме си поставили амбициозната задача регионалното икономическо сътрудничество от тези над 100 точки, които трябваше да бъдат направени максимално бързо. С колегите поехме ангажимент пред комисара и председател на Европейската комисия максимално бързо да бъдат затворени, за да имаме още една стъпка в тази посока. И то целта е, за да могат транспортните ни коридори да бъдат максимално бързо да сминават товарите през митнически пунктове, гранични пунктове, за в бъдеще да имаме единни тарифи на километър при движване, на които тол системите да отчитат във всяка една от държавата. Доста напред сме вече и аз мисля, че и тази нощ това, което завършихме с директивата по командированите работници, България не само в тези два месеца участва и влиза и има напредък, но вече имаме и финализирани поети ангажименти. С Дъблинското споразумение вървиме напред и разбира се темата Западни Балкани. С тази си обиколка Жан-Клод Юнкер показва и цяла Европа го следи, че и там, където малко се говори за Западните Балкани, поне заради него ще го чуят и ще го видят повече хора. От нас и зависи, колеги, да бъдем достатъчно активни, много бързо активни до 16-17 май. И тук е мястото, защото на Балканите има различни интереси, да потвърдиме, че ние, това, което правиме под егидата изцяло на Европейския съюз, не е насочено нито срещу Русия, нито срещу Турция, нито срещу който и да е от съседите ни. Точно обратно. Искаме на нашия регион, за да има смисъл да строиме, а не да го струшиме след това, да постигнем мир, стабилност и, разбира се, и в енергийната, газовата сфера работиме с колегите в тази посока. Още веднъж благодаря Жан-Клод Юнкер и на всички вас, колеги, че сте тук сред нас. Ами приключихме. Няма въпроси, няма отговори. Добре, много ви благодаря, че бяхте тук. Така. Тръгвате ли?